втората група с 5-ти стартов номер, а първи излизат италианките. Даниела Велчева, помощник треньора на националния ни отбор, е тук и международен съдия. За жалост, аз се радвам, че Даниела е до нас, но за жалост нямаме пък български съдия в комисията. Но пък ще имаме възможност да слушаме компетентно мнение. Вчера нашите момичета останаха на 50 стотни от рускините. Много близо са до титлата. Така че пожелаваме им късмет, надяваме се да са спокойни. Италианките четвърти след изиграването с ленти вчера. Почват с изпускане, по-добрата си композиция, за съжаление. Да видим какво ще се случи нататък. Изпълниха добре упражнение с трудност, тяло, въртене, задължителни 5 елемента. Присъдената им оригиналност също току-що се получи. Един от отборите, които имат оригиналност този сезон, с обръчи и бухалки. Това са особени елементи, които техническия комитет към Международната федерация определя като оригинални. Много интересна композиция. Композицията е тази, за разлика от 5-те ленти, е много добра, много по-добра. За съжаление направиха грешка и за съжаление втори ден подред те стартират с номер 1, но така е. В спорта има и такива моменти. Истината е, че от пето място до първо, от долу нагоре, през 10-та 2 са разположени отборите от 17 и 9 на Израел до 18-405 на рускините. Това означава, че е много близо един до друг са тези отбори и говорете още, че няма конкуренция. Конкуренцията е убийствена. При ансамблите има 6, даже би казал 8 отбора, които имат реални шансове във всеки един момент да стъпят на подиум. Просто защото разликите са много малки, за разлика от индивидуалното, където общо взето за втори или трети уред вече се очертава лидера. Тук просто до самия край на състезанието няма да знаем какво ще се случи. Още повече, че днес ни предстои да видим отбора на Русия с последен или предпоследен номер, ако не се лъжи. И рускините предпоследни във втората група. След тях са украинките. И трябват здрави нерви. Да почакаме. Русия, България, Беларус е на трета позиция. В момента на 2 десети са от нашите. Италианките са четвърти, на 4 десети след първия ден. Израел на пета позиция. 6 Украина, 7 Германия, 8 Финландия. Това са всъщност и отборите финалисти с ленти. Ще ги видим утре в финала с ленти. Пък Даниела може да ни каже какво означават тези разлики. Колко нищожна или колко голяма е разлика от 10-2 при ансамблите? Реално никаква. Като разлика е никаква, но
всеки ансамбъл се бори за тази една или две десети разлики. Ще видим. Мисълта ми е, че може да се окаже много и решаваща, но може да се окаже и минимална. нищо. Разбира се, едно излизане извън терена е 0,30. Не го пожелавам на никого, но е факт. 17,400.